Ела. Тук. Чакай. Не, че ако се заглавиш, ще да написат си. Заглави. Телегото може, но трябва малко да натисна сигурно. Абе. Я дай главата. Дай главата. Тия звездички ми трябват. Няма нищо, само звездички. Няма да пипам кофата. Ела, Марти, ела. Не пипам кофата. Марти, ела бързо да сложиме този кашон на